Заповядай. Ето. Каква е наградата? Наградата е нощувка в спа хотел Пирин, Сандас. Благодаря. Благодаря. Почивката е за двама. Благодаря. Благодаря. А господина Стоян Мале, вие печелите бутилка вино. Благодаря. Еси печели водка за приятна вечер. Вие бяхте Гергана, нали? Значи вие печелите едно с винирка, да ви напомня за времето, сутрин да четете новините ни. Благодаря.